Така. Чакаме и си. Слагаме. Пускаме хронометъра. Пускаме. А коленете разтваряш ли ги много встрани или? Гледам да не ги разтварям прекалено. Да. Но не държа пръстите напълно. По принцип идеята е пръстите да сочат натам, но могат да бъдат леко отворени. Да. Защото това е естественото положение на краката си застава така. Да. И е добре леко да бъдат отворени. Аз ги държа така и... А ръцете по-дигнати ли са или... Ръцете са на водоравно са ръцете, да. Но не са, няма напрежение там. А и дишането е нормално, въпросът е да си изправиш назад. Така. Дай главата назад да я дадеш малко. Дишането коремно или гръдно по-скоро? Коремно е дишането. И фокуса е там като цяло, фокуса е в дишането, за да не... Да. За да може по-леко. Не трябва да има напрежение. Чаках се търпение тази минута. Да. Уха! Това си искаш да го пробваш? Не. Йо, пробвай го, моля ти. Не, аз не съм отказан. Не, аз не съм отказан. После ще искаш да крякаш. Ще искаш със 100 да крякаш после, вместо това. Еми, различни са нещата. И според мен си трябва и... До някъде има общи неща, ама някъде си трябва на едното място различни техника и различен... И за това други мускули. Различен мускули. Да, абсолютно, така че... Аз си спомням, значи, когато приключих с силовия трибой след Първото световно, понеже започнато беше смешно и затова спрях. Да. И реших да си пусна спринт на 100 метра, понеже имам взривната сила. Да. И да ги спомня 100 метра. И направо отидох в отбора на... Имаше една Моника Гачевска, тя ходи по олимпиади. Мисля, директно професионална тренира. Те не искаха да ме вземат, както ние сме само професионалисти. Обаче имаше един старец и ми каза, който бил тренер на треньора. И казвам, че ела, аз ще направя едно контролно, ако имаш добри резултати, аз ще тренирам. И аз правя едно контролно 100 метра, без тренировки, 11.09. Ръчно. Ти си му снимал, вика химия. Викам, идвам от световното, взимал допинг тест предварително, имаме, нали това са? Мисля, без да съм тренирал. Да. Давай, почваме. Обаче, понеже бях, имам резултати, добри, имах резултати по-добри от на хора, които тренират по 2 години там. Обаче съм начинаещ. Те не знаеха, понеже има за първи път такъв случай, ми пуснаха в отбора за напреднали. И оттам почнаха някакви страшни болки, е тук, в мускулите. Ама страшни, аз свалих килограми. Мислих, нали, че от килограмите да свалях, бях 73. Не става. Някакви лозови листа, такива зелеви листа. Не става. Държа си ръката в вода с морска сол. Не става. Почнах си бил обезболяващи. За да си направя тренировката. Вълтарен. 1, 2, 3, 4 вълтарена на ден. Аз не мога да спя от болки в това. Ама страшно болка, аз така ходя като инвалид. Само и само бия се обезволя, ще направя тренировката. И участвах на международно състезание. И после там с Ивет Лаова се бяхме запознали и така нататък. И там нейните думи бяха, че и в това няма някакви... Това, което се гледа по телевизията, не е така, как се представя. Да, абсолютно. Да. И казах, добре, няма да се участвам на непрофесионално да се състезавам. Но страшни болки. Смисля, всичко от следващи до край. Няма човек. Просто трябваше постепенно, нали, да се тренираш, защото те са други мускули. Да, абсолютно. Има силата, ама нямаш. Абсолютно. Те и в Китай, нали си. Нали, някой може да си мисли, тук са извънземни. Не, те са си хора, просто са се посветили на това точно нещо така. От малки и е нормално, нали, все едно ходи вземи топката на Меси, нали? Няма как да стане сега, защото човек е. Абсолютно. Първо се е родил с талант и после това го е работил до. Аз като бях националния, понеже бях, като съм с Самсунг, и в хората ми дават съвети в залата как да тренирам. Да, 73 кг и 400 грама тежа. Правих клек с 250 кг, 280 кг мъртва тяга и 180 на лежанка. Да. Реално, като ги видиш, някой човек, защото аз като съм с Самсунг, едно, че не съм тренирал, не съм така. Да. И тя и мускулатурата ти не е някаква обемна, защото тогава тренираш белите мускулни вълкна, те не стават обемни, но стават много импулсивни. Това е много важно в кунг-фу. Точно. Аз тогава такава сила имах, бях казал на треньора, викам, тогава бяха тренали ММА боевете, викам, пусни ме, викам, така с завързани ръце в моята категория, ще ги разбия, казвам ти. С завързани, мисля, страшна сила имам. Да. Тези, така и примерно Ян Джун, който е, нали, главният майстор там, той примерно е 72-3. Някаква нормална структура, не можеш да видиш някакъв мускул или нещо по него. Обаче човека, като направи
изпълни някои от тия упражнения с такава сила. Само от струята те усещаш от разстояние, като го направи. И даже имаше един случай, в който аз точно тогава не присъствах, после ми го разказваха, за един такъв много голям напомпан пич, дед вика, аре Саше, аре винаги съм искал да видя, нали, там еди какво си, колко можете, нали? Да. И той, майстора, застана в определена позиция, просто и стои, вика, айде бутай ме. И он не може да го помръдне. И той после вика, дай се аз, нали, да пробвам. И вика с една ръка само, вика, даже няма, он е бутал из две ръце и така нататък. Просто има. Това е много важно, че сухожилията са нещо, което се пренебрегва, а там сухожилията играят много важна роля за това нещо. Да. И за експлозивността, и за... Даже по принцип считат, че колкото по-големи мускули имаш, толкова си по-бавен. Така е. Тоест, дори да си бърз и да си го тренирал, ако нямаш чак толкова големи мускули, ще бъдеш още по-бърз, защото това те забавя. Факт? А там всичко, в санда особено, защото ние сме се пускали, той ни е... Майстора, примерно, застава средата и всеки му влиза, нали? Един по един, нали? Естествено, леко внимателно от негова страна, разбира се, защото той е шампион на Китай по санда. И там виждаш как сам... И тук, докато пуска крака, вече само те пипва и само ти те шляпва леко, за да разбереш, че си толкова далеч от... Нали? Но и все пак, за да... Защото като се пуснеш срещу някой по-добър, е друго, нали? Тогава се учиш, иначе какво да правиш. И виждаш просто как там си в някаква друга категория. Един мой приятел, който там се запознахме, европейски, два или три пъти европейски шампиони, и второ и трето място има като на световното по кикбокс, един поляк. Правиха и такъв лек спаринг с майстора и виждаш вече майстора как малко засилва оборотите и малко вече се нагажда по него, защото той човека сега това прави. Той това работи, нали? Той се бие на топ ниво. И виждаш как там вече става по-интересно, разбира се, никой не се пуска на макс, но виждаш как той се нагласява според всеки, за да може всеки да научи нещо, нали? Не е да те сгъне там някой супер опитен и какво да правиш, нали? И така нататък. И с всеки изминал спаринг, с всяка изминала тренировка, все повече и повече надграждаш. Защото има една измамна представа, даже на световно ниво, че ако можеш да правиш някои от тия форми, нали, мечовете и дори форми с ръце, си майстор по бойни изкуства, нали, и можеш да се биеш. Обаче това изобщо не е така, защото за боя се изисква бой, както се казва. Там се изисква друга подготовка, която, в смисъл, тази подготовка в достатъчно добри основи ти дава да, нали, да не се уморяваш толкова, да си по-концентриран, да си по-балансиран, по-отскоклив и всичките тия качества, но там се изисква друга позиция да вземеш, нали, бойна позиция и така нататък, нали, не да седиш като богомолка, да, нали, и да му кажеш, хайде се бием, нали. Тия неща просто, те ти могат много да ти помогнат в някоя ситуация със сигурност, защото, нали, колкото по-ги правиш, те са ти отработени движения. Но съвсем различно е, нали, ние затова имаме, правим и едното, и другото, и трето, и пето, защото не можеш само да само да правиш тайчи, нали, да кажеш, ай се биеме, и да те спукат от бой, съответно, да, защото нямаш една подготовка. Или да тренираш само якома, да не тренираш, както се казва, тия по-меките стилове, защото не можеш да балансираш и тялото почва да ти се чупи. Имам такива познати муай тайци, които съм се запознавал с тях. Много са били добри, да, и викат, вече са ни изпочупени телата. Просто само това блъска. Не, и затова е много, много важен ония баланса. Понякога просто да балансираш, да си направиш тайчито и да уравновесиш. Но това звучи окей, казано, но докато не преминеш през някакви ситуации такива, в правейки тия неща, да изживееш определени моменти, не можеш напълно да го осъзнаеш. Разбираш го, но някакси не го осъзнаваш напълно. А всъщност, когато тренирах книга Тайцзи Чуан, точно там спомням, че пише, че за да направиш едно упражнение супер бързо, ти първо трябва да го научиш да го изпълняваш супер бавно, mm-hmm, и, нали, много правилно. Mm-hmm. И всъщност оттам идва тази бързина, а не да тренираш бързо. Да, сега даже, понеже аз в тази
онлайн програма вече от около година някъде. Малко по-малко от година и мен ме пуснаха ме да давам и аз обратна връзка. От време на време аз давам обратна връзка на хората, които вървят по този път, по който и аз, нали, съм минал. Сега вече пълноправно имам, нали, с тапията и с всичко, вече съм част от екипа на хората там в Китай. И гледам, точно имаше днес един случай, в който един изпълнява много добре упражненията по-бавно, обаче иска, понеже знае, че трябва да се изпълня по-бързо за по-висока оценка, тъй като предстои му изпит скоро. Почва да го прави бързо и в един момент хем не го прави достатъчно бързо, хем толкова замазва упражненията, защото иска от едното в другото много бързо, че ще получи още по-ниска оценка, нали, ако не изпит. И това, което казваш, ти е напълно валидно. Първо, бавно, 1000 пъти. С това, както и майсторите там казват, като направиш определено форма или няколко движения в поредност, те ти казват, добре, сега оправи тук, там и онам. И вика, след 2 седмици или 1000 повторения поне направи от сегашния опит и тогава запиши нов опит. Преди това няма смисъл. Да. И вече то си зависи от теб самия, нали, дали ти ще го следваш. Това има хора, които започват програмата и след 3-4 месеца прекъсват за 2-3 месеца и после пишат такива съобщения, нали, извинявайте, ние така, онака, и майстора казва, разбира се, не се извинявайте на мен, а на себе си, защото вика, аз това си го знам, да, си да го правя, то си е за вас. Аз вика, съм тук само да ви напътствам, за да го правите правилно, нали, иначе то си е за вас. И така, общо взето си е за всеки човек това нещо. И пак той е балансът, да се прави от всяко нещо по много, т.е. по колкото можем, но от всяко нещо. Да не наблягаме само на едното или на другото. Аз затова закачил съм си едно чучело. От време на време имам един приятел, с когото си правим такива спаринг тренировки. Обаче това е едно на ръка. Нали? Правя си достатъчно тайчи, достатъчно мейхуа чуани, достатъчно вингчун, когато трябва, и шаолин форми, и си правя ритници някой път само, или докато шофирам на дълъг път, дори пускам круз контрола, пускам се по магистралата и почвам, примерно. 100 пъти. И каквото мога. Може да успея само някъде да направя, но пак е била... Аз правих, като бях там на този фестивал за тези китайски, да, лодки, и имаше един, който каза, той е по Винг Шун, от Южен Шаолин. Може да. Не Южен Шаолин, Южен Шаолин ми ще каза, да. Нямам някаква школа, бяха дошли тук на гости, бяха канали. Ушо. То ушо означава бойно изкуство, съответно, да. Така, нали го бях питал колко пъти тренира дневно, отговор му беше, аз дори в момента тренирам. Да, това, че някой, нали, не ме вижда, че тренирам, нали така, аз мисловно тренирам. Да, също да, има го и този момент. Постоянно нещо има, даже някой път я избива и в някакви движения, и съм виждал и майсторите. Примерно върват и той си говори по телефона с някой от семейството, нали. Говори си по телефона и тук си прави някакви неща. Да, прави си движения и така постоянно нещо върви и се движи, нали? И така. Това е голяма енергия там, на такова ниво вече. Да, и пак, нали, както се казва, те всички са хора, всеки изпитва всички тия чувства, които и ние, нали? Така е, обаче, нали, те тренировки, всичко това нещо, нали, те оти... Ето, аз сега, примерно, като помисля едно време, като такива килограми, и, нали, хората казват, баси. Сега също като си помисли, кае баси, нали, странно, чак се чуди дали е било реално. Да, абсолютно. Да, виждаш, че аз имам едно упражнение, което, като спомням си, нали, едно от упражненията, които започнах да правя тук за заздравяване на гърлото, например, почнахме с, там почвате с пръсти, ето тук в тая област. Да. И аз стоя така и ти сега се навеждаш напред. Стягаш се, навеждаш напред колкото можеш и после обратно, защото е мекичко, нали. Да. Това го правиш там. И аз като се прибрах тук, почнах с една май с тази тояга ли почнах, или с някаква подобна тояга. Забождаме на някое дърво и почвам. И почвам лекичко. Да. И то в началото боли много, нали? Внимаваш колко и лека полека все повече и повече. И в един момент заставаш, натискаш тази тояга и викаш, аз вече съм много повече. Мога да избутам и не усещам такава болка и пак, нали, това се
елементарен пример за това как като правиш едно определено нещо много пъти, то започва да става, да се тренира все повече. Като от това с клякането и с, с всичките тия неща. Да, но трябва. И ето сега си помня това с тренировките всеки ден. Значи, когато започнах си в Трибой, тогава те първо навлизаш в България, и те си правиха още експеримент. Треньора ме караше да тренирам всичките движения. Те движения всеки ден по два пъти на ден. Никой не го слушаше. Аз правя каквото кажеш. И правя трети движения всеки ден. Да. Вечер преди да легна си правя коремни преси. Мислих, че съм ненормален, нали, там се партирам. В един момент моите резултати почнаха супер да растат. И то е малко преди едно състезание, ми даде 2 мг билнабол, което е някаква смешна дозировка. Ама мега смешна. Всички останали взимат по 50 мг. И идват и ми казват, абе, какво ти дадат треньора? Викам 2 мг. Вика, ти си базик, сега сме. Викам, не бе смисъл 2 мг. Не, вика, ти ме лъжиш. Нали, и всички си мислят, че аз ги лъжа. Аз казвам, добре човек, аз тренирам и трите движения два пъти на ден. Ти правиш по едно движение всеки ден. Да. Едно днеска клек, утре гърди, утре друга. Е, вика, абсурд, ти няма как да тренираш, вика, и трите движения по два пъти на ден, само с 2 мг. Yeah. Викам, има, ето. Да. И накрая с целият отбор си мислиха, че ги лъжа и аз останах сам. Мисля, че тренирах в едно ъгълче, резултат растат. Да, да. Аз съм лъжец. Да, и си знаеш, ти като видиш по себе си, знаеш, че това си е. И като усетиш, че ти е пътя това, защото на мен просто така се случи, че това ми беше нещото, което явно съм намерил за себе си, защото нали, преди това ти казах, в Лудан съм бил, там ни не намери, то нали, е важно и на хората да попаднеш, точно и на място така, да попаднеш. Как сега да намериш твоята си енергия там, където... Именно. И сега, аз от трите пъти нали, тук бях на различно място. Първо бяхме в Източен Шаолин, после преместиха на зимата, бяхме вдолу в Гуйлин, което е почти на границата, близо до Виетнам, защото много беше студено горе. Да. Горе беше минус 30 градуса. Абе, абсурд, нали, за тренировки. И сега вече се преместиха тук в Синтай. И аз дори нямам проблем да... Аз не съм за сградите и за... Аз съм там, за да взема каквото мога. Да. И понеже фокуса ми винаги е бил, отивам там да науча колкото и мога да взема, затова никога не съм се разочаровал от нищо. И винаги съм много щастлив, като съм там и като се върна. Даже дребни проблеми не забелязвам, просто защото мен не ме интересува дали ще има какво да ям, къде ще остана. Ще има. Не ме интересува дали леглото ми е под наклон, или ще спа на дървен и такова, или пък няма да има климатик, в случая нали, никога не е имал климатик, или пък някакви такива елементарни неща, защото аз отивам за това и това много помага. Да, разбира се, Иначе почваш, аз тук си мислех много хора, нали, има храната, тя малко по такъв хоспитал, както казваха, някакъв болничен вкус, нали, никакъв вкус няма, ама еди, какво си, аз викам, значи не си тренирал достатъчно. Мисля, да изпита себе си, нали? Да, а тя храната иначе наистина е хубава, обаче той примерно е свикнал човека на нещо друго, да, и вика, ами аз не ми харесва толкова. И аз викам, значи ти не си тренирал достатъчно, защото ако някой ядеш, това ми го дай на мене, защото аз имам нужда. В смисъл, аз освен, че ми е вкусно, имам нужда, защото съм като вълк. И в военното училище като бях, аз съм бил в военното училище в Велико Търново, и оставяхме една група, които бяхме такива спортисти, и всички се изнасят и ни минаваме по масите, да съберем един не ядел яйца, друг не ядел какво си, и ял съм черупки от яйца, за да си набавим калци. Да. Кърц. Защото от началото никой не те пуска да излизаш навънка, няма магазин, няма нищо. Пък да не говоря, като съм се състезал тогава, трябваше да дигам категория. 1 кг месо, 1 кг варен ориз, т.е. ориз, сухо тегло. Ти като го свириш, то става към 5 кг. Яш 5 кг ориз и 1 кило и пасирам. Пасирам го с вода, пия. Пасирам с вода, пия. И така. Но ти имаш другото, като не те интересува вкуса на храната, да, ти имаш други, съвсем други цели, нали? И затова винаги, нали, в случая, сега ако решиш да отидеш там на екскурзия, или, защото има и хора, които си казват, абе ние ще потренираме, ама искаме да снимаме, защото ни е по-интересно. Няма никакъв проблем, само да спазваш правилата, ако искаш, снимай през цялото време, майсторите няма те закачат. Над 20 години преподават на чужденци, всичко са видели, нямат проблем. Ако отидеш и кажеш, аз съм дошъл за това, никакъв проблем, прави го това. Просто не пречи, нали, на другите и си върви обаче по правилата, нали, спазвай ги. И никакъв проблем, ако това ти е фокус. Както беше Фидиес, нали? Да. Той човека, той си е ютубър и той отива там да прави това.
И чудесно, защото им прави невероятна реклама. Абсолютно, да. И да. Той си хем се пуска в тренировки и така нататък. И е много голям кеф, нали? Това, че ако много добре знаеш какво искаш да направиш в случая. Так, така, различни... Но то, Фидиас, понеже аз... Той е много такъв, в него има един такъв хъс, мотивиращ. Има, да, да. Там със Силон Мъск му бях гледал, където тръгна. Не съм, не. Значи бе си вкарал, иска да намери Илон Мъск и да го прегърне. Това иска. Ага. И ходи в щатите, значи първо ходи в там ракетите, където ги да. Стоя там една седмица. Спана на улицата, чака такова. С полиция дойде, ако го гоняха да се премеси това ума, идва други спират на носа страна, други му казват, ей, други са дали вика тук да чакат, няма вика да го отходят, тръгвай си, няма смисъл. Стоя, после отиде на някакво друго място, там където се трябва на Twitter. Да. Там легна, чака и една сутрин се събужда, няма му чанта и дават на една камера, там после от охраната, как някакъв мина с колелото и му взе чанта. Yeah. И то остава без паспорт, без нищо. Да. Мина обаче някакъв човек и той заварил една табела там, написал, че няма пари, нали събира пари. И някакъв човек минава и му казва, човек, аз тези цена, нали супер, вика имам тук един апартамент, ползвай го безплатно, докато вика прегърнеш Илон Мъск. После им идва идея, двамата правят тениски, да правят тениски, прегърни ме. Нали ги пускат в продажба. Да. И в един момент, така, беше достигнал първо, докато беше там с ракетите, някой снимал нещо, качва от Twitter, и беше стигнал до майката на Илон Мъск. Обаче и там един му изпраща снимка, че майката Илон Мъск е видял, това е публикува просто. Каже, там аз не щита с майката на Илон Мъск. Да. Крайна сметка, един ден Илон Мъск, там охраната го казва, Илон Мъск, казва, нали, да се качиш горе, да се стриш представата. Еми его, и човека е пример за... Да, такъв, нали, упоритост. Да. Това иска и го прави. Просто. И сега, доколкото знам, той се върна в Гърция, понеже в LinkedIn има там някакъв профил се е направил, и се е кандидатирал или е влезнал в Европарламента, споделя. Нали, взима 10 000 евро заплата, нали, той споделя всъщност какви пари се хвърлят вътре в политиката, каза няма нищо. Вика, дават ми 30 000 евро на 3 месеца ли каза, какво каза? Ей така да каня разни хора и да им обяснявам каква работа ние политиците вършим. О, вики, това не е всичко. Винаги когато пътувам с самолет, аз не плащам собствения си джоб, но пътувам в VIP клас. Винаги. И някакъв такъв. Да, всичко си обяснява. И тук някакви почнаха да го хейтят, нали, че не трябва така да държи дали с политика и така нататък. Го кара да се извинява. Тук казва, нали, не, няма се извиня, нали, смисъл, защо се извинява. Той споделя. Той споделя истината. Да, много такъв хепи зареждаш човек. Да. Да. Добре, аз си направим една снимка.